Yeah, I know what the fuck is going on, man. Flow so brim, 5'9" prime time, upstate heavy hitter. Ville boys. You don't want no smoke, don't want no jazz, nigga. Got the fully automatic with the extra mag, nigga. Super Mario, smash, nigga. I be going hard, Draco, put your shit on blast, nigga. Здравейте, приятели! В момента се намираме на летище Сапарева баня и откриваме Трак и Дрифт сезона за 2025 година. Хайде! If a nigga want a problem, tie him on my billies up. Young blood gang nigga with the fucking crib. See a sandwalker shoot him in his lip. Oh shit, got his baby mama sucking dick with a tip. Young 5'9" bitches prime time for Leo Prim. Leo my paper shoot you 9 times. 69 it was good, 93 was even better. Rip it down on my bitch and make that pussy even better. Prim Leo on my apes, they gon' say for Leo. Prim Leo on my apes, they gon' say for Leo. Prim Leo. Здравейте, как сте? Здрасти, супер! Има ли емоции от днешния ден? Има супер, емоцията е много на ниво. Как успяхте да се подготвите за този така специален ден? Подготвихме се горе-долу 3 месеца. Вау! Да. Нещо да ни разкажете за автомобила, какво сте му правили? Автомобила е 2.5, направен на 3 литра, на 250 коня, колата е по-малко, горе около 1 тон. Много благодарим! Успех! Здрасти, как сте? Добре! Има ли емоции в днешния ден? Как се подготвите? Аз нищо, аз карам по принцип път на път. Колеги, в описанието ще оставим номера, ако имате нужда от съдействие с BMW-тата. Добре, автомобила, нещо да ни кажете за него? Втори рън ще му прави, въртек се, сега ще го кажа. Айде да видим. Намираме се в разгара на събитията. Хайде да видим заедно какво ще се случи. В момента се намираме при организатора на събитието. Може да ни се представиш? Здравейте на всички, аз съм Павел или както всички ме познават Пацо. Искам да те питам едно нещо. Можеш да ми опишеш чувството и емоцията в един такъв дрифт автомобил? Чувството в такъв дрифт автомобил е прекрасно, пожелавам го на всеки. Даже мога да ти предложа да изпиташ това чувство в пасажирското място. Айде! Правим. A few moments later. От някъде ми мирише страшно вкусно и се опитвам да разбера откъде. Май видях. Айде с мен. Човече, много вкусно ми мирише. Какво ми готви? Човече, готвят и кюфтета, кебабчета, наденички, най-бързите, най-вкусните, най-прекрасните, само при нас. Значи най-бързите кюфтета и кебабчета може да ги намерите само днес и само сега на писта Сапарева баня. Има готини коли, има слънце, има вкусна скара. Какво повече му трябва на човек? Как сте? Горе-долу разхождаме се. Има ли настроение? Как да няма? Помнили сте за цялото събитие и цялата организация? Добре. Добре, карахте ли вече? Да.
Какви времена успяхте да дадете? 12,7, 12,9. Чудесно, нещо да не разкажете за вашия автомобил? 335-ца, апгрейдната, 420 коня. Това не е моя сам, че извинявам се, на жената е. Чудесен избор! Моето се счупи. Чудесен избор, да си я карате със здраве. Много ви благодарим. Здравей, здравей! Как си? Супер! Супер готин автомобил. Нали? Много ме кефи. Искаш ли да ми разкажеш малко повече за него? Той скини 40 коня, много любов се прави и е интересен автомобил, защото няма други такива. Чудесно, вие успяхте ли вече да карате? Да, караме. Бързаме, защото валите. Стараеме се да го изпревариме, така да се каже. Супер, много ви благодарим и успех! But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag, and I might take a risk. Don't get crushed, cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pitch. Sweaty niggas be lying and shit. Talking money, don't buy their own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit. Still can trap any weather I'm in. Throw me work and I'm making it flip. With a whip and you might just get sick. Throw me extra, you know we gon' win. Getting money, I've been doing this. Since a youngin', I've been had to drip. Make a movie, not talking a clip. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get flyer than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Както виждате също, времето вече не е на наша страна. Затова това беше всичко от нас за днес. А ако искате да посещаваме още такива готини кар евенти, пишете ни долу в коментарите. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал Хулон и да ни последвате във всички социални мрежи.